След като отговорих на въпроса откъде идва името на дейността ни Аркобо, ще отговоря на въпроса имаме ли уебсайт. И ще ви отговоря с една история. 2005 година, когато имахме пчелин в село Жеравна и там започнах да правя свещите, реших да направя сайт. 2005 година не много организации и фирми и така нататък имаха сайтове. И от тогава имаме сайт. След като направих този сайт, после направихме още много сайтове. Направихме фирма за правене на сайтове и софтуер, печелихме награди и така нататък. И сайта ни, разбира се, то не е много чудно, се казва arkobo.com. Това е една от многото му версии от 2005 до сега. Всичко най-добро и до нови срещи!